Лесно намираме изложбата на шоколада, защото се ориентираме по шоколадовите фигури. Когато сме съвсем наблизо, усещаме ненатрапчиво и приятно шоколадов аромат. Шоколадът е страстна Ради Стамболов, шеф-шоколатиер повече от 20 години. Една пътуваща изложба на шоколад, шоколадови фигури, които ги виждате зад мен. Това са 9 фигури, които започнаха си много закачлив проект на Варна младежка столица. Направихме семинар за 120 ученика от професионалната гимназия по туризъм, след което с някои от тях доброволци изработихме тези фигури, показахме ги в един голям търговски център във Варна, след което стана бизнес модел, поръчаха ни да гостуваме в Бургас, след това се върнахме отново във Варна, сега сме в София. Разкажете ни повече за тях. Както се каза, ние го прежалихме този шоколад, защото зад гърба ми има около 1 тон шоколад. Така че ние имаме един шоколад, който никога няма да се яде повече. За съжаление, всеки път на всяко едно място, което пристигаме, слагаме по още един слой шоколад отгоре, възстановяваме, счупени детайли ги реставрираме, тъй като все пак се транспортират. Имаме доста, как се кажа, сериозен момент, няма нищо загубено, защото този шоколад, неговия живот на практика е вечен. Историята на шоколада започва от времето на Христофор Колумб, който е донесъл какаовото зърно в Европа, първо в Испания, а оттам и из целия континент. Днес има над 600 сорта какао, макар че те могат да се подредят в 3 основни групи. Плюс това цикъла на живот на какао дърво също е много интересен. На 5-та година започва да дава какао в плод. Живее 250 години, но само 25 години дава ефективно какао и плодове, така че това също е много, много специфичен момент. Процесът на обработка на какаовите зърна също е много интересен, но тук във фокуса на нашето внимание са различните шоколадови изделия, показани на изложбата. Най-силната страна, която мога да кажа за себе си, е, че изобретявам нови неща. Започнах като на шега и всичко излезе извън контрол. Нека сега да видим пресечната точка между шоколада и музиката. Да, това е най-лудата и най-новата история, която направих. На 11 ноември беше представянето официалното. Един проект, който 11 месеца работим по него. Но вече е факт. Всъщност имаме любими заглавия, които в случая ACDC, Thunderstruck на ACDC, има апликация, която естествено има бърз код за изтегляне, обяснени как се изтегля съдържанието на шоколада, психопата, който го е измислил аз. Естествено, пускаме устройството, няма значение какъв е, трябва да е умен телефон, така изглежда самата апликация. Разпознаваме самата картинка. В момента, в който разпознаете картинката, може би ни трябва само малко фокус. Да, тръгна. И идеята е, че докато слушаме любимата си музика, тя сега ще тръгне, зарежда се, прехвърля се в контента, където е закачена. Музиката тръгна, сигурно чувате вече. И докато слушате музиката, си дадете любимия шоколадов диск. Изложбата демонстрира невероятно разнообразния на вкусови усещания свят на шоколада и негови различни превъплъщения, плод на новаторските хрумвания на шеф Стамболов. Шоколадови пастели очакваха мълчуганите да порисуват с тях, а първият за Балканския полуостров 3D принтер за шоколад вече ваеше шоколадови фигури за украса, според заданието на неговия изобретател, украинецът Андрей Барна. Посланието на шеф Стамболов е да експериментираме с вкуса, защото това е двигателят на новооткривателството. От тук изложбата ще гостува в Велико Търново и в други два търговски центъра в Румъния.